Найса! Предлагам ви да си поговорим сега за детайлите на сватбата, защото в тях е дяволът. Hashtag that joke. Всъщност, малките неща са тези, които рамкират цялото събитие и го правят да изглежда празнично, все едно си вложил мисъл в него, връзват всичко заедно, за да е една голяма симфония от празнично настроение. Да започнем от първия сблъсък на хората всъщност със сватбата, защото мисля, че така ще е най-лесно да структурирам. Да минем през стъпките на консуматора, маркетинг погледнато. Първият път, когато гостите ви се сблъскват с вашето събитие, и в случая с моето, е чрез поканата. Има много различни начини, които може да постъпите с поканването на гостите, като класическото е да им направите покани и съм сигурна, че ако не всички ние, то масовката от нас си представят един разкошен плик, запечатан с течен восък, най-вероятно в златно, с инициалите. Вътре е картон, дебел, покана, където пише «Скъпи гости, каним ви на това и това». Има отделно лище с програмата. И всичко това е изключително луксозно, богато, почти кралско. Дори в момента има и много идеи как да си направиш на почти прозрачно като оризова хартия поканата и отдолу да има подложка в цвят, който съответно би следвало да бъде в темата на сватбата цветово и налагайки полупрозрачното върху подложката да се чете по този начин. И това е страхотно. Аз също обмислях този вариант не за всички гости, ами само за по-възрастните, за които е по-сантиментален подходът. И съм гледала и имам в Favorites в AliExpress течни босъци и продавачи, които могат да ти изработят по поръчка инициалите и какъвто искаш ти печат. Но се отказах от това нещо. Реших, че е излишен разход изцяло. Никога не съм мислила да правя за всички гости всъщност такива покани, да знаете. И разметнах, че е изцяло излишен разход, който може да си спестим за сметка на нещо друго. И имам дигитални покани. Създадох поканата в сайт, който е безплатен. Това означава, че домейнът на сайта не е Михайла и Тодор Уединг или нещо от сорта, ами е името на сайта плюс Михайла и Тодор Уединг. И смятам, че не е необходимо да си плащате за домейн името или за изцяло, да си платите изцяло за ваш сайт, защото не е безсмислено. Това е... Не, че съм скрънза, но не съм и супер богата и смятам, че няма смисъл да се инвестира в нещо, което е неоправдан разход. Затова нашата покана е в сайт, в който има опция за плащане, но аз не съм платила. Избрах точно този, не защото съм проучвала различните, а защото имаше тема, която беше морска и подхождаше на представата ми за тематиката на сватбата и цветовете всъщност се оказва, че се връзват много добре с всичко останало. Както виждате, сайта всъщност предлага различни опции и го препоръчвам просто защото съм работила с него. Може да си направиш сайта с различни страници, където да въведеш имената на сватбената ми клика, в моя случай, на шаферките, на кума, ако имате шафери, ако имате носачи на цветя, Flower Girls. Има секция, където можеш да опишеш къде да се настанят хората, въпроси и отговори. Добавила съм секция за града, защото някои от гостите не са от Варна и никога не са посещавали града и да им дам идеи къде могат да отидат. Също така има и секция с график, където всичко е разделено по часове. И най-важното място, където те отбелязват дали ще присъстват, можете така да направите, че някои гости да бъдат поканени на някои места, а други не. И тези, които са извън, изрично са специална покана, т.е. събитията, за които са изрично са специална покана, не излизат в общия график. Примерно, ако искате някои хора да дойдат у вас предварително, а не искате да оповестявате на цялата си група гости, че има такова нещо като събиране у вас предварително, можете да заключите това събитие и то да бъде достъпно само до вашите специално поканени, предполагам, шаферки в дома на булката предварително. Предварително колко пъти казах, вече ме заболя от главата от мен самата. И така, иначе, мисля, че да си произведете сами покани е супер лесно. Примерно, създавате си ваш желан дизайн на някое безплатно приложение за
дизайниране тип Canva и си намирате печатница, в която могат да ви изработят файлът за предпечат и съответно да ви изработят след това, след ваше одобрение на файла за предпечат, цялостната покана. Аз спестих разхода там, защото знаех, че украсата на сватбата ще е най-разходоемкото нещо. Говорейки с нашата флориска, за да се украси качествено, луксозно и празнично една сватба за 100 човека в такъв ресторант като нашия, може да ви струва от 5 до 10 хиляди. Това са нейни думи. Аз не съм проучвала, нито работя в сферата, нито съм имала опит преди и не зная, но това са нейни думи. Така че за мен е по-важно да мога да инвестирам в украсата, която ще бъде цяла вечер пред очите ми, отколкото за една покана, която хората вероятно след това ще изхвърлят, ако не са ми семейство, пракото семейство. И сега, следващата стъпка на гостите, следващата среща на гостите с нашата сватба би следвало да бъде съответно у нас, ако предварително каня шаферките си, но там още не сме направили плана. След което имаме църковен брак, изнесен ритуал, откъдето вече започва украсяването и вечерята. Сега за изнесения ритуал, както 100% всички сте виждали, има разкошни арки и инсталации, които могат да се направят, пред които да се стои. В момента е много модерна пампаската трева, само че аз не харесвам. Като цяло съм човек, който не го правя нарочно, но просто не харесвам мейнстрим нещата. Да речем, сега имах разговор с едно момиче, да ходим да пием аперо. Ей, богу, как мразя аперо! Въобще непонятно ми е защо хората го харесват това химично оранжевото нещо. Та същото ми е и с пампаската трева. Та това нещо цапа зверски много, защо хората му се кефят. Аз предпочитам да има цветя и съм харесала една арка, която всъщност не е арка. И мисля, че в този смисъл ще е по-удобна за постигане. Показвам ви я и съм я дала и на нашата флориска. И тя каза, че е супер постижимо и много се вълнува да го направи това нещо. Само че тук виждате, че арката е с адски много цветя, което излиза много-много по-скъпо. И тя ще ни го направи с повече зеленина, която е по-изгодна, за да не излиза супер скъпа арката. Тази арка, мокет или килим, по който да се върви на изнесения ритуал, масичка, кутия за пари и за картички и кутия за пръстени са основните неща, които са необходими като детайли за изнесения ритуал. После арката или колони с цветя или каквото вие си изберете, примерно съм виждала много красиви колони и на тях амфори с пълни, с рози, много така кралско и красиво и нали, ако са просто две амфори от двете страни, излиза по-евтино, отколкото цялата арка да си обрамчите с цветя. И това нещо после се вкарва в залата и стои зад масата на младоженците или примерно от двете страни, зависимо от това какво е съоръжението. Другите детайли от флориската, нали, тези, които обсъждаме в случая, са... Между другото за кутията ще говорим по-късно, защото това нещо го поръчвам, аз имам и там имам идея. Но и така, за един ден ще го направя, когато се върнете във Варна, Злати ще ми се обади, ще се видим. Не съм измислила в кой ще сложим халките. Та там нататък влизаме вече в ресторанта. В зависимост от това какво е заведението, как сте се договорили, относно украсата имате варианти и относно напитките имате други варианти. Включвам напитките тук, сега ще разберете защо. Първо чисто парично е, нали... Дали ще си вкарате алкохола или не, би обусловило много сериозно бюджета ви. Това е въпрос на договорка. Декорациите и украсата. Има ресторанти, които имат страхотни покривки и салфетки, могат да ви ги предоставят. Възможно е да си изберете и покривки, салфетки, подложни чини, комплименти и така нататък за гостите от вашата флориска или сватбен агент. Ние ще направим подобно нещо с нея. Изговорихме го в предния влог, вие видяхте, това обсъждахме. И съответно композицията от украса на вашите маси. Аз като цяло се кефя повече на дълги правоъгълни маси на сватби. За мен е по-тържествено е, защото, така си мисля аз естествено, защото на продълговатите маси слагаш по дължината на масата в центъра ниски цветя. А пък на кръглите маси първо се чувствам като рицар тамплиер. Имам чувството, че кръглите маси са, за да могат да съберат повече хора,
по-далече ти идва човека от срещната страна, аз съм и по-дребна и нали, за мен това е по-трудно за общуване по този начин. И кръглата маса предполага в центъра един висок букет да има. И помня яко, когато има всъщност плъзнати по дължината на цялата маса някакви ниски неща. Но в случая ще работим с кръгли маси, не означава, че не ми харесват, просто предпочитам другото и тя ще ни изработи. Има едни страхотни нейни, вие ги видяхте в първия влог, на два високи крака едно, не е ваза, поставка, аксесуар, декорация, на която отгоре ще изработи неща и вече ми е прати снимки на една друга сватба, подобно нещо ще прави и го тества, нали, за да го направи и за нашата. Това ще е така черешката на масите за гостите. Съответно от нея си наемаме платнени салфетки и... Не платнени салфетки. Всъщност не знам за салфетките какви ще са последно, трябва да проверим, но си наемаме и покривките. Защото в ресторанта покривките не ми харесват, понеже са малко мрачни, не са ми свежи, а пък тя ни предложи едни светло-сини, вие ги видяхте, и самия ресторант, като е в тъмно-синьо, ще има така според мен приятен баланс между цветете, не искам да става твърде мрачна сватбата. И сега, защо по-рано заговорих за алкохола, баща ми ни направи една дегустация. Пробвахме 4 вина, 2 розета и 2 бели, като бяха всяко едно от сортовете в различен ценови диапазон. Тоест едно розе нискобюджетно и едно бяло нискобюджетно и съответно другите две, розе и бяло, бяха от по-висок бюджет да пробваме без да знаем кое какъв, каква цена е, да видим кое ще ни хареса. И сега, по принцип, се спряхме на едното розе, обаче сега се появи една оферта благодарение на Войчо ми от една изба близо до Варна за още по-изгодно розе, Пино Нуар, и е тука до мен и много ми харесва. Мисля, че с него ще продължим, но ви го показвам, защо искам да си представите следното нещо. Направо готино ми става, като си го мисля. Представете си как в една тази зала, която е с тъмно синьо, с дълбоко сините пердета, с мраморния пот, с светло-сините покривки за баланс, ще сложим бели рози и прасковени цветя. Нали? До тук много добре. И си представете, ей, този цвят розе. То направо изглежда малко бял. Машот съм тук на... Чакайте. А, така горе-долу се вижда. Само си представете, значи това за мен е истинският цвят розе. Аз не харесвам тези, които са много розови. Ей, такова трябва да е, като течен бронз. И си представете тези чаши и прасковените и бели цветя в тая тъмно дълбока подводна зала. Просто ще е страшно. И тук там е с, нали, златен елемент от тези... Те не са вази, там къде че са сложени цветята. Просто мисля, че ще е... Много хубаво. Значи, знаеки му цената, просто е супер. Преди време с Тодор бяхме ходили на една кралско аранжирана сватба, където имаше над 300 гости. Естествено, не може да се мерим с това ниво, но там много ни беше харесало, че бутилките за ракия бяха с персонализирани стикери, които обаче не бяха само текст с името на младоженците и датата на сватбата, бяха с снимки на тяхна фотосесия. И сега сме измислили, не сме го измислили, буквално си го плагиатстваме като идея, да има такова нещо и на нашата сватба, още повече, че на този етап, аз тук осъзнах между другото, откакто снимам тези видеа, че хората, които гледат видеята, ако са ми гости, ще си развалят цялата изненада и преживяване, но тако се. Да, понеже ще имаме два вида ракия като вкусове, съответно ще имаме и два различни етикета. И понеже двата вида ракия са от двете страни и разглеждайки го географски в България, едната би следвало да е морска снимка, а другата да е от централна България или въобще от континентална България. Значи, браво, измисли, от нашата страна няма нито един от централна България. Добре, разбираш какво искам да кажа, не от земя, от сушата, от сушата. Ще има една морска и една от сушата. Ти си от централна България и сестра ти е от централна България. Ай, сестра ми е. Еми, и ти като си отраснал в Пловдив, същото се води. Малена, шихме се в задръстването.
Така. Ако обичате, не ме прекъсвайте тук. Показа, наших ми се в задръстването едно във Варна, има 17 пътя до там. И за целта, за тази снимка на суша, защото като ще е гарга да е рошава, ще отидем да си вземем носи, тъй като ми се иска да снимаме на едно място, което ще предполага по-красиви снимки, ако сме с носи. В духа на Ицо Хазарта имам човек в НАП, имаме човек, който ще ни уреди с носи, защото буквално ни трябва за една снимка, дори няма да е фотосесия, една снимка ни трябва. И не мога да оправдая пред себе си инвестицията да наемам носия, защото са много скъпи, тъй като са изключително луксозни. Така че ще отидем. Баба ми ще ме уреди с една нейна приятелка, която е певица и има носии, да видим дали ще можем да се облечем и двамата. Склонна съм да се съглася и на компромисен вариант само по една веза на риза за всеки, а не цяло екипче, ама да видим. Цяло екипче. Баба ти често ли те урежда с нейни приятелки? Отнемам ти микрофона. Каза... Ще те заглуша като Народното събрание. Каза баба ми ме урежда с една нейна приятелка. И че, там питам, често ли баба ти те урежда с нейни приятелки? Любов, ще ти дам да бъде както трябва да бъде. И чорапи, виж и чорапи. И чорапи ли приготвят? Чорапите. Добре. И любовки черни, както се било на времето. Добре. Маленче, тя знаеш още от коя ми каже, баба, една бяла риза, дали няма да мога да се уши? Помниш ли с баба, с татко, с карискахте да ходите там? Да, да. Късичка ризата. Късичка риза. Тя е по-останичката, се по-плътна. Това е към тракийската. Виж на македонска риза ми уши денка, ми бродира. Македонската. Ама сега за другите, дето други носи имам, дето са до тука и са вижда това надолу. Дето са скъсно. Разбрах. Нали знаеш македонска, до тука надолу се вижда. И такива имам, бе какво няма, бе ти няма. Аз само сте се занимавам цял живот. Но понеже си помислих, от този край, все пак, нали, нека тя да, да кажа, нека, кое е. Да, нека, това е супер, това е перфектно. Да. Ма как? Да. Ти виж кърпата, те си ги шият, бе, сами. Да, бордираме ги. Верно ли? Бордираме, да. Направо са ви стекли очите. Да, бордираме си ги при това. И ето и чорапите, те са новички, де там, тоже за миласи ден се смъкват и се слагат, защото са към тъсно си, са те чорапи. Едно време така са били. Да, с оранжево. Да, супер. Страхотни сте. Оле. Осмите за малко. Топло ми е. Дали верно? Една сеска мама и една труженичка на улицата. Чудно! Еми, какво? Добре си? Малко ти е малко. Добре си. Let's go! Айде у полието! Оказа се трудна задача да намерим цъфна от рендафил, както обичайно ни върви късметът. Тази година нещо сезонът не е окей и са много малки, то не е трендафил, маслодайна роза. Много са малки маслодайни дерози, но сега ще измислим нещо. Прегъла се така навътре. И после... Приличам на пират. Не. Хоп.
не съм с братка, като съм с братка, приличам на момиче. На момче. Така, тъкво се прибрахме, беше отиване 300 км и връщане 300 км за едната снимка. Буквално това беше най-кифленското ми излизане извън града някога. Но поне е снимка не за Инстаграм, а за сватбата. Първо, най-най-специални благодарности на Даяна, Даяна of Duty, която занимавахме и буквално разкарахме до Казанлък и обратно да на снима. Евалата на този човек. Трябва да се избирате шаферките с умисъл. Сега приготвям нещата, за да ги пусна обратно по почтата към хората, на които принадлежат. Погледнете само за какво става въпрос. Това е талант. Това някой си оставя ръцете и очите, за да го извезе на ръка. Специални благодарности на Даяна. Искам да благодаря на мама и на татко, които без тяхна помощ нямаше да спечеля тази награда. Посвещавам я на световния мир, на изчезващите видове на планетата и нека да намерим лекарство за ХИВ. Вече има лекарство. Нека да намерим лекарство за омразата. Специални благодарности на Лени от Тополи, която си даде цялата носия на мен и на читалището в Тополи, които облякоха Тодор, който миличкия не можа да влезе в потурите, които ни дадаха, защото тренираме крака и буквално едва се набута прасеца вътре и не се е мъчил повече, макар че бяха много хубави потури. Особено тези, които той реши да не вземе и да не пробва, бяха везани като елечето. И понеже нямаше потури, побългарихме работата и го облякахме с черни шалвари от Pull&Bear. Всъщност това, което исках да кажа е, че освен че не се получи положението с потурите от първия път и побългарихме работата и измисляхме решения, е, че няма сезон на розите в момента. Не, че някога съм била, между другото, и не знам точно колко богати трябва да стават розовите поля, но казаха, че не са толкова богати в момента и розите са много малки и не бяха цъфнали. И всъщност снимките, които направихме, са оптична илюзия. Нямаше богати розови поля, на които застанем и затова сме снимани и зад един храст, да се виждат малко от световете и ние сме зад него. Имаше и огромни... Аз нямам никаква аграрна култура, макар че семейството ми се занимава с това нещо, нали, от страна баба ми, войчо ми, братовчедите ми, но тези като коловози, през които да минаваш между редовете храсти, бяха огромни, самите храсти ниски. Някак си по друг начин си го представях, но нищо. Получиха се много добре за това, което разполагахме. Мисля, че морските ще се получат още по-лесно, защото са само във вода. Но мисля си тези да ги оставим наистина да се изненада, защото знам, че много хора, които ще присъстват на сватбата, гледат тези видеа и си спойлват. Thanks for watching.